Здравейте, аз съм Кроки БГ. Днес ще направя ревю на какво правя. Днес в понеделник навън зима и знам, не съм на училище, защото е много бедствено положение. И ще направя ревю на моята котка и на описание на моята. Започваме. Това е котката ми, която спи като мрява. Виждате я. Не знам дали ще ви хареса. Така, ще ви покажа навънка през терасата какво е. Ето вижте. Както виждате, много безсъмно, много дебел сняг има. До коленете ми е. Да им е след коленете. Това е моята тераса. Сега и покажа какво съм направил с котката ми. И това е моето списание на Майнкрафт, той е за училище. Значи тук той се строи къща. Ако може да видите какво пише. Тук той среща Хироуен. Тук се бият. Тук убива. А тук той се прибира, един крипър го изделва и гърми естествено. А тук той е размазан и това не е много ме кефи. Така, това беше от мен. Аз бях Кроки БГ. Абонирайте се, дайте слушате ме въздуха и чао. Чао.